Какво е щастие? Тайните на истинското щастие и как да го постигнем. Здравейте и добре дошли! Днес ще се потопим в една от вечните теми, която е интересувала хората през всички епохи – щастието. Какво всъщност е щастието? Как можем да го постигнем и какво казват различните философи и психолози по този въпрос? Ще разгледаме теории, които могат да ни помогнат да разберем по-добре какво означава истинското щастие и как да го направим част от нашия живот. Нека започваме. Какво представлява щастието? Щастието често се определя като състояние на удовлетворение, радост и спокойствие. Но истината е, че то е много повече от просто приятно усещане. Много хора възприемат щастието като крайната цел в живота, състоянието, което преследваме, за да се чувстваме завършени. Но какво точно е щастието и какво ни прави щастливи? Какво казват философите за щастието? Аристотел и евдемония. За древногръцкия философ Аристотел щастието е евдемония, състояние на удовлетворение и смисъл, което се постига чрез добродетелен живот. За него щастието не е само моментно усещане, а резултат от дългосрочно развитие на добродетели като мъдрост, смелост и справедливост. Стоицизъм и вътрешния мир. Стоиците, като Сенека и Марк Аврелий, смятат, че щастието се постига чрез вътрешен мир и контрол над емоциите. Според тях, истинското щастие идва от приемането на нещата, които не можем да променим, и от стремежа към спокойствие, независимо от външните обстоятелства. Будизъм и освобождение от страданието. В будизма щастието се свързва с нирвана, освобождение от страданието. Това се постига чрез медитация и практики, които ни помагат да се освободим от привързаности и илюзии, които водят до страдание. Какво казва психологията за щастието? Позитивна психология и перма – моделът. Един от най-известните съвременни подходи към щастието е моделът перма на Мартин Селигман, който включва 5 ключови елемента – положителни емоции, занимания, ангажираност, връзки, смисъл и постижения. Според този модел, щастието не е просто моментно чувство, а се изгражда чрез тези елементи. Теория за моментното щастие срещу устойчивото щастие. Според психолозите има два типа щастие – моментното и устойчивото. Моментното щастие се състои от краткотрайни удоволствия, докато устойчивото щастие се изгражда чрез дълготрайни ценности и цели. Хедония срещу евдемония. В психологията се разглеждат две основни концепции за щастието – хедония и евдемония. Хедонията се отнася до търсенето на удоволствия и избягването на болка, докато евдемонията се свързва с намирането на смисъл и развитие на личния потенциал. Как да постигнем щастие? Практикувайте благодарност. Според проучвания, хората, които редовно изразяват благодарност, са по-щастливи и удовлетворени от живота си. Опитайте се всяка вечер да записвате 3 неща, за които сте благодарни. Изградете силни връзки. Връзките с другите са от ключово значение за щастието. Според много изследвания, хората, които имат здрави и подкрепящи взаимоотношения, са по-щастливи. Занимавайте се с смислени дейности. Вместо да се фокусирате върху мигновените удоволствия, опитайте се да намерите дейности, които носят смисъл и ви карат да се чувствате изпълнени. Това може да бъде нещо просто като помощ на другите, изучаване на нови умения или преследване на лични цели. Интересни факти за щастието. Парадоксът на щастието. Търсенето на щастие може да доведе до по-голямо нещастие. Когато се фокусираме прекалено много върху това да бъдем щастливи, може да пропуснем истинските моменти на удовлетворение. Щастието и пари. Според изследвания, парите могат да увеличат щастието, но само до определено ниво. След като бъдат задоволени основните нужди, повече пари не водят задължително до по-голямо щастие. Щастието и гените. Около 50% от нашето щастие се определя от генетични фактори, а останалите 50% зависят от обстоятелствата и личните ни избори.
Щастието е сложна и много аспектна концепция, която всеки от нас възприема по различен начин. Независимо дали го виждаме като хедония, евдемония или нещо друго, важното е, че можем да се стремим към него и да изграждаме живота си така, че да включва повече радост и удовлетворение. Ако ви беше интересно, не забравяйте да се абонирате за нашия канал и да ни следите за още видеа, които ще ви помогнат да разберете повече за човешката природа и как можем да живеем по-добре. Благодаря ви, че бяхте с нас и до нови срещи!